Така, сърмичките вече са готови. Да ги отворим и да видим какво се случва тук. Здравейте, приятели, и добре дошли в новото ни видео. И тъй като сезонът на киселото зеле е в разгара си, а бъдни вечери Коледа са напрагани, реших да сготвя сърми, постни сърми, които задължително присъстват на трапезата на бъдни вечер във всеки един български дом. Почти всяка домакиня си има собствена рецепта за сърми и аз реших да споделя с вас моята. Да започваме! А ето и необходимите продукти. Един стрък прас. Винаги когато готвя с кисело зеле, основно използвам прас. По-вкусно ми е. Тук съм си отделила зелеви листа за сърмите, сол на вкус. Не прикалявайте, тъй като готвим с кисело зеле и ще използваме и малко зелева чорба, а те са солени все пак. Зелева чорба, вода, червен пипер, задължително кимион, черен пипер, олио и чубрица. И да не забравя една от най-важните съставки, а това е оризът. Някои добавят и морков към сместа, но аз предпочитам без него. Но вие, разбира се, ако харесвате с морков, добавете си. Аз не съм професионален готвач, съм тук не да ви уча как да готвите, а просто споделям с вас моят начин. А вие решавате да го пробвате или не. А точните количества на продуктите ще намерите в описанието под видеото. Първото, което ще направя е да нарежа много наситно. Винаги си правя сърмите с прас лук. Според мен пръза повече подхожда на киселото зеле. Като режа пръза, ще си включим котлончето да загрява на 100 градуса. Ще сложим да се пърже на умерен огън. Ден ще намалим. Като се пържи пръза, ще сложим една чайна чаша ориз. Да измиеме с водичка. Смиеме хубаво ориза. Изцеждаме. Добре. Пръза вече почти не се е задушил. Прибавяме измитият изцеден ориз. Запържваме леко, докато зрънцата станат стъклени.
След като оризът е станал, както казват, стъкло, ще добавим същата мерителна чашка вода. Винаги слагам колкото чашки съм сложила ориз, толкова чашки съм сложила вода. Сливаме водата, разбъркваме. И готвим, докато се поеме водата напълно от ориза. Докато водата се поема, през това време ще сложим малко подправки. Ще сложа съвсем леко сол, тъй като ще слагаме зелева чорба. Ето така съвсем леко една щипка сол ще посоля. Малко чубрица. Една супена лъжица чубрица. Разбъркваме. Също така ще добавя малко, половин чайна лъжичка черен пипер. Не прекалявам. Една чайна лъжица ще добавя червен пипер. И задължително аз добавям кимион. Просто с кимиона вкусът на сърмите си е същият като с месо. Така, кимион добавям. Половин чайна лъжичка кимион добавих. Сърми без кимион за мен не са сърми. Така, след като ориза поеме напълно водата, изключваме от котлона и оставаме леко да позастине. А аз през това време ще си оправя зелевите листа. Така, ето време да изключим котлона. Сега ще си подготвя зелевите листа. Има два варианта. Единият просто да изрежете тази шима, твърдата, а вторият вариант е просто да я изтъните. Взимаме едно малко лъжче и просто изтъняваме, да не е толкова твърда. Но това си е по-трудно. Ето и така става. Плънката ми вече е изстинала. Цялата вода се е поела. Има достатъчно мазнинка, киселото зеле обича мазнената. И сега започваме да завиваме сърмичките. Тук съм си подготвила зелевите листа.
Аз не правя нито много малки сърнички, нито много големи. Слагам една супена лъжица от плънката и свивам. Всички знаете как се свиват сърнички. Така, трябва да си подготвим сега тенджерата, в която ще ги варя. Аз ще ги правя в ето такава чугунена тенджерка. Трябва да постеля отдолу листа, които съм отделила. Ето така ще сложа няколко листа. За да не загарят самите сърнички. И ги нареждам. И така процедираме с всички останали. Слагаме ги с края надолу. Ето от скъсано лесто това лесто леко е скъсано, обаче ще го използваме с ето такива парченца. Слагам, затварям дупката, слагам плънката. Сърничката е готова. До свършване на плънката. Нашите сърми са наредени в тенджерката с малко зелева чорба, ще налеем малко олице, киселото зелце обича олио, мазнинка и ще поръсим отгоре с малко червено пеперче. Похлупвам с чинийка. Наливам вода. И включвам котлона. В началото пускам на силен огън
котлона, докато заври водата. След като заври, покривам с капак и варя около час и половина-два на бавен огън. Ако правите вашите сърми сега, понеже зелето още не е напълно готово, все още е леко твърдичко, тогава може да го варите. Есента по принцип ги варя повече, към 3 часа, 4. Но ако ги правите декември месец, вече зелето е достатъчно умекнало и готово, така че час-два нормално. И така. Ето, сърмичките вече завряха. Сега намалям температурата на котлона. Похлупвам и ще се видим след 2 часа. Така, сърмичките вече са готови. Да ги отворим и да видим какво се случва тук. И с този вкусен аромат на Коледа смятам да приключа това видео. Ако ви е харесало, споделете го с приятели и не забравяйте да се абонирате, ако все още не сте го направили. Благодаря ви, че бяхте с мен и до нови срещи, приятели!